къде да отидем? Къде да се скрием? В този град, в тая лятна чакалня. Птица във въздуха не смее да мине с камък да драсне, ще се запали. Бавно вървят часовете след обедни. Сякаш някой се учи да свири. И се разбиват в сините кораби на гърдите ни татуирани. Двама по двама под горещата шапка. На слънцето цял ден се скитаме. С вечното наше тъжно очакване на провинциални мислители. Реката пресъхва, а ние на моста стърчим в тишината запалена. И спориме дълго и философстваме за морската флора и фауна.